Здравей, приятели! Днес благодарни сме на Бога за още един ден, който имаме. Аз съм благодарен, че имам син. Ти чу преди няколко време историята, в която преди 20 години искаха да ме застрелят, а моя син е на 15, така че след тази история се е случило. И аз съм благодарен на Бога за живота, който ми е дал, и за това, че имам момчета, с които можем да споделяме заедно с теб Божието Слово. Четем Евангелието на Йоан 3 глава, ние ще се спрем на 5 стих, но за да влезем в историята, ще прочетем цялата история. От нашия Спасител е разказано новорождението, това, което ти и аз трябва да извършим. Евангелието на Йоан 3 глава, от 1 до 5 стих четем. Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски първенец. Той дойде нощем при Исус и му каза: Рави, знаем, че си учител изпратен от Бога, защото никой не може да върши тези чудеса, които ти правиш, ако Бог не е с него. Исус му отговори: Истина, истина ти казвам, ако някой не се роди свише, не може да види Божието царство. Никодим го попита: Как може възрастен човек да се роди? Нима може повторно да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам, ако някой не се роди чрез вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Яне, какво означава 5 стих според теб? Ами, в 5 стих виждаме как Никодим иска нещо, но дори не го казва, а Исус веднага му отговаря, без Никодим дори да го е питал. И виждаме също така, че Никодим има падеж, понеже му е да отиде в небето. И Исус точно това му каза какво трябва да направи. Да, така е. Твоя копнеш, приятелю, да отидеш в небето ли е? Ти си на правилното място. Исус Христос е този, който ни завежда на небето. Исус Христос знае пътя. Той е по-натам в Евангелието казва: Аз съм пътя, истината и живота. Никой не идва при Отец, освен чрез мене. Ако твоето желание е такова да отидеш в небето, ти си на правилното място. Исус Христос знае как да отидем там. Знае как да се новородим и Той ни дава сила за победоносен живот. Благодарим на Бога за още един ден. Благодарим и на Янето, че беше с нас днес. Чао и до скоро!